Шефът ни е гати пица, шефът ни всеки го обича. Шефът с кеф заплати плаща, малеле, няма друга фирма като нашата. Нашата фирма е номер едно, оборотна и неанализи. Данъчните кефят ни се здраво, малеле, а от НОИ редовно имаме браво. Най-добрата фирма, нашата е. Най-добрата фирма, първи номер ние сме. Нашата фирма, нашите момичета са номер едно. Най-добрата фирма, първи номер ние сме. Точни момчета са колегите, да не ви разправям за колежките. От жените ни са по-близки, малеле, и по-красиви са от всички виски. На Немчо фирмата е номер едно, оборотна и неанализи. Данъчните кефят ни се здраво, малеле, а от НОИ редовно имаме браво. Най-добрата фирма, нашата е. Най-добрата фирма, първи номер ние сме. Нашата фирма, нашите момичета са номер едно. Най-добрата фирма, първи номер ние сме. Година ще направя аз 100, 200, 300 милиона. После мила ще те бъда аз. 100, 200, 300 Барселона. Тази година ще направя аз 100, 200, 300 милиона. После мила ще те